на това семейство. Нека да им пожелаем живот, здраве и много късмет. Сега, бащата на момчето казва, че има тук едни подаръци, които трябва да ги съобщим. 100. 200. 300. 400. 500. От Асито риската от цялото семейство подаряват на младото семейство и им пожелават много късмет, много щастие. Нека да са живи и здрави. Морачо и Айтен също не присъстват на това увеселение поради причини. 100 лева. Какак си не, Батиназмо, също 100 лева. Бати Шахин и кака Айше. 200 лева също подаряват на младото семейство. Али, нека да мине малко време, може би да се сетите. Мелито! Мелито, кой аз? Мелито на Шимата. Мелито и Айгюл подаряват 100 евро. Нека също да са живи и здрави. Невин и Бранчо също подаряват 200 лева. Също да са живи и здрави. За всички тези хора един поздрав от оркестъра. Сега искаме да продължим с подаръците, да минем от бабата и дялото на момичето. Айредин и Атиш. Бабата на булката. От баща й. Един келим. Искам да чувам. Калъвки. Един юрган. И пердета. Това е от бащата на момичето. Аз лично и от хората, които го познават, лека пръст, да почива в мир. Няма какво друго да кажа. От Игданчо първи братовчет подарява 100, 200, 300 лева. От
дядото и от бабата 200 лева. Нека да са живи и здрави. Поздрав! От Атиже и Асан, първи братовчери на Булката, 150 лева. От Амучата на Булката, Нарко и Шехризан, 100, 200, 300 лева. Нека да са живи и здрави. За съжаление, приключваме с това. Нека да са живи и здрави. Пожелавам младото семейство на дядо си, на чичо си, абсолютно на цялата рода от Никопол. От страната на Булката. Сега, уважаеми гости, искаме, решихме с малото семейство и бащата на и майката на това семейство, решихме да минем от страната на от дясната страна. Хоу! Оркестъра нека да е на линия. Не, манка! 100! 200! 300! 400 лева от не, манка! И от Санчето, нека да са живи и здрави, пожелаем им много късмет в живота. 100 лева от Шапи. Продължаваме с Мигата. 300 лева от Мигата и неговото семейство. Нека да кажат един поздрав за цялата маса. Ана Мария, може ли да изпълни оркестъра? Да. Айде. Искам деди да се жена деди. Искам да се жена, коя да си взема. Ана Мария, Лена Магдалена, Симона или Женя. Оркестъра. Започваме от моята маса, тъй като ще бъде първи моя шурек и неговата съпруга. От цялото семейство на моя шурек подаряват сумата от 100,
200, 300, 400, 500, 600, 700, 800 лева подарява Шурека, Кадир и Петя и цялото им семейство. Голямо семейство. Това голямо семейство, стоя голям човек. Аз пожелавам само хубави работи. Кадир пожелава само хубави неща. Нека да се сбъднат. И той пожелава да му се връщат. Оркестър, Кадире, ти си. Първо ще дадем цялата маса подаръка и тогава ще изберем нещо за оркестъра да ни поздрави. Сега дойде реда на викача. Шенката и Ренито подаряват на младото семейство 100, 200, 300, 350 лева. Пожелавам и на това младо и хубаво семейство, нека да съчетаят един хубав съвместен живот, да имат едно хубаво, прекрасно дете. И аз им пожелавам от мене да е момче. Момче да бъди! Затова оркестъра има думата. Искам да питам първо масата, какво желай. Няма как да избере толкова бързо, тогава предлагам оркестъра. Hey! Oh! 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 Продължаваме и на татъка. Продължаваме към Свищов. Групата на Свищов. Нека да са живи и здрави първо. Искам да знам първо от кого започваме. Най-възрастният или най-младия? Най-възрастните трябва да започнат, казва Бати Орхан. Амечо, аз не ги познавам всичките, Амечо. Познавам по-основните, по-дърдите. Започваме първо, тъй като каза Бати Орхан по-възрастните, той ще бъде първия, защото не го познавам най-добре. Ами казвам ми, че той дирижира. Чопи! Не ти, бе, Чопи. Чопара, певеца. Той е шампиона в България, Чопар Кинг. Свищовлията казваме. Yes, yes. Благодарим. Бати Орхан подарява 10 лева на викача. Айде. Кючека ми. Отпусти се. Усмихни се малко, отпусти се, а да ти е сладко. Отпусти се, усмихни се малко, а на здраве и да ти е сладко. Дай да видя колко ти бива, завърти се малко, а така дай малко надясно. Яко експерия,
Ček, majko, do sutra. Daj na vidja, koliko ti je bila, zavrti se malko, a teka, daj malko nad jasno. Da si večer u moranjama, svički nekakav, slušat jako eksperija. Ček, majko, do sutra. Благодарим на оркестъра. От братовчетката Севинч няма е тук. 250 евро. Нека да са живи и здрави. Пожелават на младото семейство също да са живи и здрави. €250 от Севинч. Един поздрав от оркестъра, без значение. Галито и Рушан. 200 лева подаряват на младото семейство. 60, 80, 100, 100, 140, 160, 180, 200. От Рушан и Галито. От Орхан и Севинч. Семейството на Орхан и Севинч. Подаряват сумата от 100, 200, 300, 400, 500 лева от Бати Орхан и Севич, от тяхното семейство. Нека пожелаят и ни хубав поздрав от оркестъра. Како се Севинч, ти си на линия? Ана Магдалена. Искам да се женя, коя да си взема Анна Мария. Ана Магдалена, си рода и не женя. Са живи и здрави цялото семейство на Бати Орхан. От Кемал и Ренито в Германия са. 100, 200, 300, 400, 500, 4. За Кемал поздравче, Милсо на Блам. Какво да бъде како? Айде само Мерке чек. Айде само ми! Thank you.
и от братовчетката още 200 лева. Да са живи и здрави, братчетката благодари на цялото семейство и пожелавам много щастие и късмет за напред. И пожелавам най-важно децата да са живи и здрави. Също първа братовчетка 200 лева. Лейля. Също първа братовчетка на Ахмед. Лейля подарява 200 лева. Няка... 40. 80. 100. 120. 140. 160. 180. 200 лева също от първа братовчетка на Ахмед, кака Гилчи. Ами, може, разбира се. Нека заедно ли ще правим поздрава или заедно? От, от на момичето от страната първа братовчетка. Азиме и Сунай. Подаряват сумата от 300 лева. Няма нужда, след като са толкова, няма какво да ги броим. Ако може оркестъра да направи един поздрав, внучката им прави, не чух. 2-годишна възраст. Подарява 10 лева също на оркестъра. Поздрав ще за рожденичката, да е здрава Нелсон, Аблам. Русенска долама. Айде. Младо семейство пожелават на това 2-годишно дете да е живо и здраво. Продължаваме от село Бацова махала. Един добър известен конар. Подарява на малото семейство, започва с 50, 100, 150, 200, 220, 240, 260 лева подарява на малото семейство Денис и неговата половинка. Нека да са живи и здрави. Продължаваме с останалите, за да направим поздрав или няма други. Ами тогава за цялата маса един поздрав. Денис, ти си човека. Нещо от оркестъра. Плевенски ключек. Thank you.
да е жив и здрав Денис и цялото му семейство. Това пристъпваме към родата от към женската страна от село Билоларе. Има и от Победа Алян и Наси. Първи братовчени на Булката подаряват сумата от 200 лева. Искат поздрав специално за Булката, кукла Барби. Айде. Ми бори сър Барби, чао, чао, келела, мочел го по Бентли и пане, пане, хурдела. Експерия башалел, а по шелека герел, и саре, вас тамарел, лейди, лейди, как е. А, Барби, виген, виген, сами, сами купа Барби, чужи яма ни бори. А, лейди, нашо му кубе, улове пирамел, експерия башалел. Аз искам да се извиня от името на бащата. Кратки са поздравите, но искам и да има и възможност да може да танцуваме. Разбирате, нали? Извинявам се. Сунай? Сунай и Силвия? Първи братовчери на Булката, на майката на Булката. Ерол и Ирени подаряват на младото семейство 100, 200, 250 лева. Нека да са живи и здрави. Пожелават на младото семейство много късмет, много щастие и нека да са живи и здрави. И пожелание за момче. Ами, иска да поздрави сина си с един поздрав, Лена Магдалена. Искам да се женя, коя да си взема, Анна Мария, Лена Магдалена, Боби Гавриела, Симона или Женя. Оркестъра. Искам да да се жена, да е баксан се. Минаваме от лявата страна. Искам първо да знам кои сте, за да може да ви пристава. Тане и Дани, братовчени на Булката, 100, 200, 250 лева. Подаряват на младото семейство, пожелават също да са много живи и здрави. И един поздрав, пожелание на оркестъра, разбира се. Благодарим на оркестъра. Падна нещо. Така. Започваме от
село Бачо Махала, масата, първи ще бъде Ферат и Салиме 100, 200, 250 лева от семейството на Ферат, Салиме. Пожелават на малото семейство също да са живи и здрави, тъй като малото семейство също пожелава и те да са живи и здрави. Нека да... За цялата маса ли ще има поздрав? За цялата маса ще има поздрав. Продължаваме. От Севгюл и неговата приятелка подаряват на младото семейство 200 лева. Нека да са живи и здрави. Продължаваме с следващия брат. Е, далеко сме, ма ако има нещо да кажеш, аз те чувам. И аз те слушам, що ми има да даваш, казвай. Виждам добре. 100. 150. 200 лева и от другия брат, Гюрсял и неговата половинка, подаряват също и пожелават на младото семейство да са живи и здрави и също така да преживеят удоволствието да имат мъненко. Продължаваме с бащата на Севгюл и Гюрсял. 100. Извинявайте, на Севгюл и Гюрсял. 100. 100, 150, 200, 250, чопи, разгръщай те пари, 290, ама ти се оплети, бе, човек, 300 до тука, това е, и от... От едно младо момиче не разбрах 40 лева от Мелек. Само Мелек. Цялата група подаряват на викача 10 лева, тъй като чувам, искам един поздрав да им пожелая за тяхно име. Филипе, Филипе! Ало, Филипе! Ало, Сабутан, деле гелер ваш мау, ей! Машала! Бъгбада му и ей си ли чеси, ма! За Адаша Чопи специално! Нямай, ма майко! Шаям Шапия! Цялата компания специално! Семейство. Най-големия, най-великия. О! А, не, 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 не. И да, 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 да
живи здрави. Аз искам да поздравя това, тая хубава група. Младото семейство и техните родители поздравяят тази хубава група с един поздрав, царе, господаре. Сол мажор. Къщата ти, къща, парите ти пари, колите ти голи, най-големия си. Къщата ти, къща, парите ти пари, колите ти голи, най-великия си. Парите ти пари, колите ти голи, най-големия си. Къщата ти, къща, парите ти пари, колите ти голи, най-великия си. Желание на Севгил, продължаваме швейцарския часовник на ръката Сол. От злови си, от злова писна ми вече, от интригите ми бягам надалече, звук вървя и много бързо прогресирам, пачкам здраво и милиони ти дублирам. От злови си, от злова писна ми вече, от интригите ми бягам надалече, звук вървя и много бързо прогресирам, пачкам здраво и милиони ти дублирам. Тик, така ми швейцарец на ръка, от най- Къпите ми е колата, най-красивата ми е жената, имам си всичко, прави си душата. Живи. Бащата и майката благодарят на цялото, на цялата група. Нека да са живи и здрави. Днеска времето му... Парче, не познавам... Прекрасни колеги! Това са едни прекрасни колеги на Барчето. Работят в Леони и колежки. Неправилно се изразявам. Колежки и колеги. Няма колеги, няма колежки. Искам да се обърнете към мене, за да знам кой дава подаръка. Милена, 150 лева подарява на малото семейство. Пожелава на семейството да са живи и здрави. Много щастливи. И едно момиченце. Обича момиченцата, зато и пожелава момиченце. Ами и аз съм от оприкалата страна, но както и да е, каквото е дал Господ, това ще бъде. Дано. Елвира и Краси подаряват на младото семейство 200 лева и пожелават на младото семейство да са живи. Живи и здрави, едно детенци, без значение какво ще е. Зорница, 150 лева. Продължаваме. Добре. Ако искате, ще направим поздрав за...
Ами както решите. За половината от масата поздрав от оркестъра и това нека да звучи от ваша страна. Кажете, какво искате? Колко часа? 6 месеца гъбек са дега. Викарда са. Специално за Зорница. Продължава от Юкшал за Зорито специално. Айде, ключенка продължава, айде. Няма да играеш ми! Семейство и техните родители пожелават на тези хора да са живи и здрави. Продължаваме от лявата част на тая група. Боряна и Паиси подаряват сумата от 200 лева. Любов ли е да го пишеш? Пожелават също на младото семейство да са живи и здрави. Здраве, щастие и много късмет. Близнета пожелава. Нели и Ивайло подаряват на младото семейство 250 лева. Също пожелават на младото семейство да са живи и здрави. Здрави, щастие, късмет и се по 5. Един кючек Лили. Оркестър, нека се справи. Благодарим на цялата група. Нека да са живи и здрави. Продължаваме нататък. Леони! А Мечо, кой ще е първи? Сашкото! Сашкото! Ей, булка, ще те спъна да видиш какво ще става тогава. Сашко и неговата половинка подарява 250 лева. Ами нека да се отмъщава после. Кметът на село Бачо Махала. Много призиви към него. Нека да е жив и здрав. И да му пожелаем много живот и здраве. Подарява на малото семейство 300 лева. Може да му дадем малко глас. Извинявайте, че се намесвам на това мило тържество. Ние със съпругата ми не можем да играем и да поздравим малото семейство. На Селена и Аличко желаем всичко най-добро в живота. И не само едно дете. Апартамента в Свищов да не стигне от деца. Да има още един апартамент. Аплодисменти.
Браво. Сега поред как да ги карам моите приятели, без да се разсърдат, Албена, Бисерка и Ахмед, или обратно Ахмед, Бисерка и Албена, им желая всичко най-добро в живота и все така да сме приятели на всички тях, на младото семейство. Пожелавам успех и здраве на всички ви и на всички присъстващи, и оркестър, ако може да поздрави всички с песента Яница Мома. Кумета, благодари! Още малко, още малко за кмета. Бе, първо любе, къде оди, со не доди. Айде. А така, Маряшка. Техните родители също пожелават много щастие и късмет на кмета. И кмета благодари от негово име. Айде поздравим тук. Искаш и една песничка. Комбайна, комбайна. Аз съм ти, а ти рай. Оркестъра, извинявам се. Нека карам и наред, Васко. Нямам нищо напротив, ти си наред, Васко. Подарява на младото семейство 100 лева. Нека да е жив и здрав. И иска един поздрав. Комбайна. Комбайна вършачка. Комбайна ке вършачка, е мама ти трошачка. Комбайна ке вършачка, е мама ти трошачка. И комбайна ке вършачка, е мама ти трошачка. Комбайна ке вършачка, е мама ти трошачка. Айде! Айде, извинявам се също, повтарям малко по-пъздро с поздравите, за да може да има време за игра. 200 лева от Бати Мемечо и Какатиш от Левски. Подаряват на младото семейство,
пожелават също да са живи и здрави. Един поздрав бърз! Собрани! Пате иска да са по-кратки поздравите. Браво на оркестъра! Сега от Абибе и от Кака Шукрия подаряват на младото семейство 300 лева. Ако може нещо малко от оркестъра и по-бързо. Благодарим на оркестъра. Браво. Сега започваме от бати Яшко и неговата съпруга. 100, 200, 300 лева подаряват на младото семейство. Продължаваме с бати Гочко и кака Гючи. 200 лева. Ще ги изтъркаляме малко по-бързо. Тука няма, тука ще изчакам. Колега на Аличко. Бори от Троята подарява на младото семейство 200 лева. Най-точният колега. Жив и здрав от страната на младото семейство и техните родители. Един поздрав от оркестъра. Оля! Кючека лампа! Сиги лампа, сиги лампа, сиги лампа, сиги лампа. Хайде ми ме за Бургас, да напълним малко газ. Хайде ми ме за Бургас, да напълним малко газ. Да запалим лампата, да се видим двамата. Банк ще продължим с поздравите. Искат да минат по-набързо хората. Да се бъде поздрав. Продължаваме. По-набързо. Отивам и плътно към юг. Лёшка. От цялото семейство Ерджан, Димчо, Рая, 500 лева подаряват на младото семейство. Да са живи и здрави пожелава младежът и всичко най-хубаво в живота. Батко, ай ти си наред. Батко Керим. Понеже много чух, поздрави за Свищов, поздрави за тук и там. Чакай малко сега. Тука има хора от Троян. Ма не сме сами. Това ти вярва.
Тука има... Тука има хора, които са от Троян и бати Керим и неговата половинка искат да пожелаят на всички троянчени да са живи и здрави. И един поздрав за тях, за всички от Троян. И ако са тука да дойдат, бати Вялко, кака Искра, бати Яшко, абе всички троянчени. Семра и цялото им семейство подаряват на младото семейство сумата от 500 лева. Нека да са живи и здрави. Продължаваме с следващите. Парче. Кака Ашиме? Кака Ашиме подарява първо на оркестъра 10 лева. И продължава с сумата 100, 200, 300 и 100 от бабата, 400 лева от цялото семейство. Пожелава на семейството да са живи и здрави. И едно бебенци, за да може и да се радва цялото семейство. За Ралсим, за Чехия, един кючек. Продължаваме. Вие сте после, продължаваме плътно на лясно. Започваме с Миши и неговата половинка. Мира подаряват. Ама айди по-бързо, моето момче. Айди, че Алешата ще си измъкне някой шамар. Ами кой? Ще видиш кой. Живи и здрави и все така сплутени. Миши и Мира подаряват на младото семейство и включително и децата подаряват сумата от 350 лева. Нека да са живи и здрави. И 10 лева за оркестъра, тъй като поздравява нейната половинка да е жив и здрав рожденника. Ла. Миши! Честит рожден ден! Хепи бърде ту! Милионер в евро! И всички екстри! Регенерация! Благодарим на оркестъра. Продължаваме с Бати Амет и Кака Ренка.
подаряват сумата от 250 лева на младото семейство и им пожелават също живот и здраве. Продължаваме с Наско и Ина. Подаряват на младото семейство 250 лева. Един... А, извинявай. От Велио и Фимка 200 лева. Цялото семейство пожелават също на младото семейство да са живи и здрави. И искат един поздрав от оркестъра. Нека да са живи и здрави. Продължаваме. Продължаваме. Умислима мой, бе престанно ти си драга и у сърце мой. Айде ще бе. И у души мой. Де си драга, къде си драга ти? Охей! Продължавам и към следващата маса. Масата на Кемал и неговата половинка Райменката. Да сме живи и здрави. Пожелават на младото семейство също много красиви неща в живота. Им пожелават най-най-най хубави неща. Също пожелават едно хубаво момченце. Ами пак него, нейната половинка вика близнета. Сумата от Кемал и Райменката започват с 50. 100. 150. 200. 250, 300 лева от Кемал и Райменката. Един поздрав от родителите към Кемал и младоженците да са живи и здрави. Соси проклетник. Продължаваме следващата маса. Евелина подарява на младото семейство 100 лева. Им пожелава да са живи и здрави. Съжалете го този човек, ма няма нищо в чашата си. Евелина подари на младото семейство 100 лева. Продължаваме с Тезгин и Гюла. Йо!
Започват с сумата от 100 лева. 150. 200. Цялото семейство на тези... Има... Това е само от Тезгин и от Гюла. И от техния син, моя племенник, Шерин. Тезгин и Гюла дадоха до тук 200 лева, Синен продължава с 50. 270. 280. 290. 300. $20 за оркестъра, ако може, Амечо, извиняваме се, с малко продължение. Плевенски кичек. Благодарим на оркестъра, благодарим на цялата група, Тезгин, неговата половинка и сина му. Продължаваме. Бърчет. Бейсун. 100 лева от неговото семейство. И от Чичо Шукри. И неговата половинка 150 лева подаряват на младото семейство. Лека да са живи и здрави. Ами един кратък поздрав. Благодарим на цялата група. Нека да са живи и здрави. Продължаваме. Юнал и майка му подаряват на младото семейство 50 лева. Само от Юнал. Подарява на младото семейство 50 лева. Шимата. 150 лева. Бати Вялко и неговата половинка подаряват сумата от 200 лева. И искат един кратък поздрав с харватски. Е, добре, ще изчакаме. Рейхан. 200 лева от Рейхан. Испания. Много е важно да се каже. Рейхан и неговата половинка от Испания подаряват сумата от 200 лева. Продължаваме. 100 евро от Ариенцо и 300 лева от Бати Ибрам и Какайше.
Харватски кючек. Испанците, бацомалените и троянците пожелават също много късмет на младото семейство. Да са живи и здрави! Айхан, Сабрито и Елито подаряват на младото семейство сумата от 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200 лева от това прекрасно младо семейство подаряват на младото семейство. Кючек Левски. Оркестъра. Продължаваме с бащата на Сабри. Айхан и Шенито подаряват на младото семейство 100, 200. 300. Сумата от 300 лева подаряват на младото семейство. Нека да са живи и здрави. 20 лева за Серханчо. Триф, едно. Оле! От цялото семейство подаряват 500 лева. Нека да са живи и здрави! Айхане, извинявай, просто търсим време.
Пунчо! Пунчо! И неговата половинка подаряват на младото семейство 300 лева. Живи и здрави! Казвам неговата половинка Мимито. От Кадирчо и Иванеса имат уважителна бележка. Подаряват 300 лева. Елката и неговата половинка подаряват на малото семейство още 300 лева. Нека да са живи и здрави. Баба Рифей и дядо Кадир подаряват на малото семейство 200 лева. Алеша, ти решаваш. И бърз. 16 тона. Благодарим на оркестъра, благодарим и на цялата компания. Нека да са живи и здрави! Продължаваме с следващата маса. Неделчо и Елито и от Светлинка и от Гошо подаряват на младото семейство 400 лева обща сума. Нека да са живи и здрави. Елито, Неделчо, бати Гошо и кака Светлинка подаряват на младото семейство 400 лева. Поздрав, няма да има. Продължаваме. Така каза момичето. Ина и Ана и Калоян, извинявам се, подаряват на младото семейство сумата от 150 лева. Някакъв поздрав. Значи пристига поздравче от Свищов, от Аквилон, от магазина за най-красивата булка от всички колеги и колежки от шефовете. Сол. Шефът ми е гати пича. Моя шеф всеки го обича. Шефа с кейс заплати плаща на мене и няма друга фирма като на Аквилон. Най-добрата фирма, най-добрата фирма нашата е. Най-добрата фирма, най-добрата фирма, първи номер Аквилоне. Нашата булка, нашата булка е номер едно. Най-добрата фирма, най-добрата фирма.
благодарим на цялата маса. Благодарим и на оркестъра. Започваме от дядо Мечо и баба Салиша. Подаряват сумата от 200 лева. Има комплект за спална, сервиз за кафе, за да може... И един юрган за булката от бабата и дядото. И 200 лева. Дя Мечо и баба Салиша. Нека да са живи и здрави. Разбира се, че може. Батиста Асим. Нямам нищо напротив. Оркестъра малко абдай за патита си ми казаше. Благодарим на оркестъра. Батя Асим благодари на... Благодари на майката и на бащата. Извинява се. Продължаваме с... С батите Асим и кака Атиш. Батите Асим и кака Атиш от страната на булката са Чичо, подаряват сумата от 150, извинявам се, 150, 200, 250, той ще се справи, бе. 300. Абдай. Оркестъра.
продължаваме с Батасим 300. 320, 340, 360. Оригинално Алтай. Благодарим на оркестъра. 360, 380, 400 лева от Батита Асим. Продължаваме! $400 до тука. 450 лева от Батиста Асими Кака Тиш. Продължаваме музиката. Благодарим. Благодарим на Батита Асим и неговото семейство. Благодарим и на оркестъра. Продължаваме нататък. Айлин и Миро подаряват на младото семейство 200 лева. Сашко и Кристо, също първи братовчеди на Булката, подаряват сумата от 400 лева. И от Вуйчето, един важен човек, Ингето, 500 лева. Нека да са живи и здрави цялото семейство. Родителите и младото семейство пожелават на тези хора да са живи и здрави, тъй като и те пожелават същите поздрави. Един бърз кючек. Благодарим на оркестъра, благодарим и на тези хубави хора. Най-вече и на Вуйчето, той е основата. Арматурата ни го държи, ама ще се оправим работа. Алеша, продължаваме. Отиваме баш на главната история. Продължаваме с сестрите на Свикървата. Най-голямата сестра. Демек, лелета на младоженика. Подаряват. Готово, аз съм съгласен. Където кажи, там отиваме. Дава ми сумата от
От батко Али и цялото семейство. Него подаряват 150 лева на младото семейство. Продължаваме с ледята на Доженика и Чичето. Подаряват сумата от 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200, 220, 240, 260, 280, 300, 320, 340, 360, 380, 400, 420, 440, 460, 480, 500, 520, 540, 560, 580, 600, 620, 640, 660, 680, 700, 720, 740, 760, 780, 800, 820, 840, 860, 880, 900 лева, 920, 940, 960, 980, 1000, 1020, 1040, 1060, 1080, 1100. Може би да имам грешка. 1020, 1120, 1140, 1160, 1180, 1200 лева от Лелята и Чичто. От цялото семейство. И брачеда Криси. Ти направо ме умори с тези 20 стаци, бе, човек. Абе, защо ме мъчиш с тези 20 стаци, бе, аз? Ами колко съм добър, толкова съм добър, виждаш ли? Ма майко, да се стягам. Абе, казвай напълно и толкова, бе. Един поздрав за Лелята и Чичто. Любчо! Комбайна! На Чичто, нека да са живи и здрави, пожелават много щастие и късмет на младото семейство. Продължаваме с следващите. Леле Фатю. Леле Фатю и бати Мехмет Турчина. Ами ти как се казваш, бе? Слушам, няма да го допусна тази грешка. 100 евро. Започваме 100 евро. 200 евро. 10 лева за музиката, един поздрав. 200 евро до тук и 10 лева за музиката. Найденчо ще каже поздрава. Лава. Balları
всеки сере. Айде, няма да видим сами виши. Поздрав, благодарим на оркестъра, както и родителите на това младо семейство. Оригинален. Продължаваме. 200 евро до тука. 300 евро. 400 евро. 500 евро от Лелета Фатю и Турчина. Да са живи и здрави. Пожелават на младото семейство едно прекрасно момиче. Ами това е пожеланието на Турчина и Лелята. Ами, Аличко, това е пожеланието. Дядото Джумкуи и баба Найле, Джума Али и баба Найле от страната на момчето подаряват един голям плазмен телевизор от колко инча? 43 инча. И продължават с сумата от 100. 200. 300. 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 лева от дядото и бабата и един плазмен телевизор от 43 инча. Нека да са живи и здрави! Дялото има ли нещо да каже? Иска един поздрав, Кючек. На дядо живота! Thank you.
Благодарим на оркестъра, благодарим и на дядото, и на бабата. Нека да са живи и здрави. Това са едно уникално семейство. Продължаваме с Чичото. Чичото от страната на момчето. Първо, един специален букет. За булката. Естествено, че за булката. И една прекрасна целувка за момчето. И продължаваме с сумата от 100. 200. 300. 400. 500. Те не са по 20, не са пред нея. 600. 700. 800. 900. 1000 лева от Чичото и Лелета подаряват на младото семейство и им пожелават много здраве, щастие и късмет. Живи и здрави да са. Също така продължава първи братовчет на Аличко от мъжката страна. 100, 200, 300, 400 лева от цялото семейство. Първи братовчет, Чичото и Лелета. Продължаваме. Също първа братовчетка на Аличко. От Анито и Саамет, които са във Франция, подаряват сумата от 100, 200, 300, 400. И от Лелята, и от Чичто. Извинявам се, кака и... Да ме разбира се, аз се бъркам, Беличко. 100, 200, 300, 400. 500 лева от цялото семейство и един от фамилия Алимови. Аличко, правилно подчертаваш и аз съм длъжен да го кача. От фамилия Алимови. Един прекрасен букет. Също един поздрав за това специално семейство Алимови. Дърво
чишето продължава с още 100 лева, стават общо 1500 лева с сина. Нали съм прав? Не съм сбъркал. И Янчето 500, 2000 лева. 2400 от цялото семейство на Чичто. От семейството Алимови. Благодарим за тази фамилия. Сега искам с един също много важен човек, майката на Булката, предварително купен подарък кола. Колата е 5000 лева. Мазда тройка, модел Мазда тройка. И продължаваме с сумата от 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1000 лева и колата. Един плевенски кючек от оркестъра. С подаръците 5 и 1000, 6 хиляди лева до тука. 6 и 100, 6 и 200, 6 и 300, 6 и 400, 6 и 500, 6 и 600, 6 и 700, 6 и 800, 6 и 900, 2000 лева. Обърках се. 7000 лева. Пожелава също на децата си много щастие, много късмет. Много бебита. Ей, колко, Аличко, не знам, толкова ще правиш. Колкото толкова. Колкото целият оркестър. Колкото целият оркестър. Аплодисменти! 7000 лева от бабата. Без чопара. Плюс шефа Юкшел. Майката на Булката. Нека да е жива и здрава и все така да продължава да се грижи за своите деца. Да продължава кючека. Thank you.
благодарим на оркестъра, благодарим на бабата. Сега нашето уважение към кръстника и кръстничката. Нека да обърнем дълбоко внимание към тях. Ашке, да не си ги приготвила по 20 лева, че ще са озора, да знаеш. Кръсна и кавика, не се притесняй, набързо ще мина. Така, от... Първо, булката и младоженика имат един скромен подарък към кръстника и кръстничката. Те ще си го видят. Пожелават те да си го видят. Няма сега да го разгръщам. Той е пакетиран и може би е в тайна, не знам. Или искате да го видим? Сигурно ще е някаква картина, предполагам. Аз ще е смело да ти помогна, ама трябва да оставя микрофона. Ами аз наистина предположих, че е някаква картина. Това е снимка семейна, която означава много за това семейство. Нека да са живи и здрави. Младото семейство пожелават на тези хора да са живи и здрави. И все така до тях. Това е специално за кръстницата. Колие и една дъска специално за мезе, сухо мезе, телешко, ай. Само кръстницата да не му изневери с дъската, да му отнеми дъската и виж какво става. А, тя вика, че си я нейна, тъй че няма проблем. Трябва ти един резлив нож. Благодарим на младото семейство, кумуйте. Да я пробват, разбира се. Ини прекрасни пригръдки. И продължаваме с кръстника и кръстничката. Това беше подаръка от младоженците. Те сега обратно. Какви сте пари, бе, човек? Аз не ги... 500 евро! Бе, аз не съм ги виждал тези пари, бе. Ти казвай, бе, човек. 500 евро от кръстника и кръстницата. Един кючек. Славянски. Кръстницата и кръстникът. Още! Ей, това па 500 евро ли са, бе? Още 500 евро! Стават 1000 евро! На цяло, нека да са живи и здрави. Много да се обичат, пожелава ленета. Ами това, нали знаеш, че в една къща, кога има печка, има и комин, тъй че не е проблем. И близнета. Хиляда евро от кръстника и кръстничката. Нека да са живи и здрави.
пускаме един кючек от оркестъра. Или може пожелание на кръстника. Нещо по-ново. Чакай. Девятка, девятка. Девятка. Яша! Благодарим на оркестъра, благодарим на кръстниците. Нека да са живи и здрави. Сега е един също много важен човек от към младото семейство. Това е прачето на Алим. Денис. Денис подарява на своето браче и на неговата половинка 100. 200. 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 лева подарява брачето на Алим. Денис, давам думата на Алим. За такъв брат човек може да си мечтае само. Такъв брат не се намира. Не са... Брат за милиони. Брат за милиони, да. Брат един път. И Алим казва на батко момчето. Чека двама братя. И Денис иска да поздрави младото семейство, братци, с кючека. Благодарим и на най-важния човек, братчето на Алим, Денис.
Така, сега. Сега започваме с баш тежката артилерия. Иска да каже нещо, Алио. Това увеселение без този човек нямаше да се случи така. Той е човекът на човека. Аз аплодисменти, ама бурни за Бате Али. Аплодисменти, скъпи гости. Браво. Един малък човек, ама с голямо сърце. Аз също така искам да допълна. Наистина, виждате, голям човек, тежка артилерия, а и самото увеселение е много прекрасно. И джоба голяма, и сами виждате, че всичко се случва с много упоритост в живота. И благодарение на него днеска сме тук и се това хубаво увеселение. Ами гледаме мъжката страна, да, разбира се. И без мама нищо не става. Така, оркестъра, един кратък поздрав и започваме с тежката артилерия. Започваме с първо с багажа. Един екип Adidas за булката. За младоженика също един екип от Adidas марка. Един комплект хавли. Халати и бельо. Алёша, прости ни, бе, всички са били объркани, бе, човек. Продължаваме с златна гривна, Алим за Алим. Която се състои от 6 грама и половина. Грибната е златна, искам да подчертая. 6 грама и половина. Това е от тати и от мама. И продължаваме също с още една гривна, която е за прекрасната булка. Също грамажа е не по-малко сигурно от 6 грама и нагоре. Така. Нека да аплодираме цялото семейство. Продължаваме с един пръстен все още. Също златен. До сега гримна на младоженика, гримна на булката и един пръстен за булката. Нека да са живи и здрави майката и таткото. И това също, което е приготвено от цялата зала към нас, е организирано и платено от
майката и от бащата. Нека да са живи и здрави. Ама ние също така и продължаваме с сума. Алёша, ще ме мъчиш ли? Едриса. Вижда ли са по 10, че направо ще препадна. 100. 200. 300. 400. 500. 600. 700. 800. 900. 1000. Ти наистина ще ме мъчиш. Един поздрав! Продължаваме с мама и тате. До тук сме с 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 2000, 2000 лева от мама и тати. С едни прекрасни родители. Прекрасни. 2 и 100. 2 и 200. 2 и 300. 2 и 400. 2 и 500. 2 и 600. 2 и 700. 2 и 800. 2 и 900. 3000 лева до тука и продължаваме. Продължаваме от оркестър Експерия за бати Амет. Аман Амедим, ян бакан Амедим, аман Амедим, курна Амедим, аман Амедим, харикат Амедим, аман Амедим, чан якан Амедим, аман Амедим, ян бакан Амедим, аман Амедим, курна Амедим, аман Амедим, чан якан Амедим, аман Амедим, курна Амедим. Продължаваме. 2000 и 3000. Аз да питам, ти ми викаш бе. 300. 3 и 200. 3 и 300. 3 и 400. 3 и 500. 3 и 600.
3700, 3800, 3900, 4000 лева до тука. Продължаваме с тежката артилерия. Стигнахме до 4. 400, 4200, 4300, 4400, 4500, 4600, 4700, 4800, 4900, 5000 лева подарява майката и таткото на младоженика. Нека да са живи и здрави. Абсолютно всичко голямо е настроено в него. Голям трактор, голям човек и всичко друго голямо. Горчиво! Благодарим за тази прекрасна целувка. Нека да са живи и здрави. 5 бона от майката и таткото на младоженика. Нека пак казвам, повтарям, нека да са живи и здрави. Алеша, давам ти думата на тебе. Нека ти кажи нещо. Кратки думи, кратки думи. Пожелавам на младото семейство да са живи и здрави. Успех за напред в живота и да се слушат. Благодарим на таткото. Това са едни много специални думи и уважителни. Нека да продължим с увеселението. Едно гантино!
Техника продължаваме акордеон ключе хита на оркестър Експерия. Айде, Марианчо! Yes! Чо! Специално за рожденника, нека да е жив и здрав от цялото му семейство. Яше ме, брат сми! Айде, покривката! Катери специално от Марианчо и Яша Катерага. Също за Бати, амин! Да е жив и здрав. Аплодисменти за Бати Амет, за цялото му семейство. Ай, големия Амет, Амет, всяка майка Амет не ражда. Каракурата! И така, поздрава също продължава от оркестър Експерия за младото семейство, за най-красивите! Йеса! Се точки специално за оркестъра. Хайде, брат ми! Шоу! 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 Соло! Ако обичате Нишо, брата на младженника да запяда тук, Кючека продължава лично за него. Айде, брат сми! Йеса! Шоу! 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 Шоу!
за Чопра продължава Кючека. 26 август гостуваме на нашия брат Чопра. Поздрава е от Чопито за Бати Амет, за най-големия, за най-мощния. Айде, момчета! Беше акордеона с покривка, сега да видите кларнет с покривка. Айде, братя! Шампиона на конете, за най-големия коняр специално, братки. Кючека, чакай, не бях за тебе продължава. Кючека, за най-големия коняр специално. Шоу, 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 шоу. Конярите, нашия брат. Кючека продължава лично за него. Яша, брат ми. Кючека продължава за тройката. За моя брат, баща му, който хвана най-голямата чига в Дунава, за най-големите рибари специално. Айде, бате! Яса, яса! Бастер, бастер! Чак! Продължаваме за нашия брат специално. Айде, Мариачо! Шоу! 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 Яша, бе, бате!
яки чека продължава за нашия брат специално. Я ще ме гъзе нега. Шоу, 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 шоу. За Бейсун, за шампиона. Айде, ки чека! Яша, Бети Бой, айде! Я там, я там, я там. За нашия брат. А феката е шампиона, как? Царя, царя. Айде нещо на феката. Една голяма пара за оркестра, ключека продължава. Коне. Айде, братцви! Соло! Твоите трактори имат 250 коня, 300 коня. Айде, качека продължава! Яша!
Кадир продължава кючека, от него е вредочен специално. Ала Филипе, ала няма се, ала само иди и спи. Ала Макмаде, да продължава кючека за най-мощния в цяла България. Ноу! Ноу бахало, брат! Йеса! We'll be right back.
искаме за принцеса Алейна по случай рождения ти ден. Поздрава е от... от Дайко Ила. За принцесата да е жива и здрава. Ла. Честит рожден ден. Милионен къв евро. И всички екстри. Каша. Happy birthday, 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 happy birthday,